Свещена да е, благословена да е тази супа. Амин. Днес ще посрещнем голям инвеститор, който се интересува от нашия продукт. Все пак сме я поканили на брънч. На работа! Това е нашия дом за днес. Трябва да изглежда все едно живеем тук от години. Yes! Въздухът тук е различен. Усещам голяма семейна тайна. Нея никога не може да излъже човек. Здравейте! Здравей и ти. Вие сте? Бабачката на София. Да. Егичка. Искам да ви погледна разсъблечен. 50 лева на час ми тарифата. Моля? Свърши ли? От колата ви излиза дим. Мислих, че ще е поредния скучен обяд. Брънч! Абсолютно. Чудесно, факинг чудесно! Как ще инвестира часовника и не работи? Тя не го знае. И на най-добрите се случва. Абе, ще ви стърбуша до един, бе, ей! Брънч за начинаещи. Ама не е ли обяд? Брънч. От 13 февруари в кината.